Действията на Захариев са били тенденциозни и преднамерени. На 20-те ден от пристигането си в България мъжът е привлякал вниманието на специалните служби с действията си, като целта му е била да се научи да борави с различни оръжия, след което да се включи в групировката Ислямска държава. Началото на интереса на службите към детето започна с неговото настоятелно желание да се обучи да борави с огнестрелно оръжие. Започнал е да изследва възможностите да се научи, да се самообучи, да работи с Калашников на територията на София. Не е успял да намери такъв стрелкови клуб, затова е отишъл и в Пловдив. И всъщност в Пловдив е успял да започне да посещава такива обучителни мероприятия и да може да работи с Калашников. Този негов интерес не само, разбира се, е бил проверен като мотиви, но и са били засечени комуникации през неговия Фейсбук с лица, които в световен мащаб са известни и се занимават от една страна с терористични действия, изповядват категорично радикален ислям и представляват заплаха за сигурността на света като цяло. Освен тази негова комуникация, той самият е споделял пред свои близки и тези негови споделени мисли са документирани с специални разузнавателни средства от прокуратурата за силното си желание да се присъедини към Ислямска държава, да пътува за Сирия и да бъде годен и достоен боец на тази терористична организация. Според Арнаудова, от събраните доказателства става ясно, че Захариев редовно е посещавал стрелбища, а според свидетели е казал, че вместо мишените се представял живи хора. Но очевидно според нас, той е изпитвал себе си. Той е изпитвал собствените си реакции и способността си дали би бил готов да убие човек, тъй като такива са били неговите намерения. Иван Захариев беше арестуван при специализирана акция на Столична дирекция на вътрешните работи и ДАНС заради боравене с огнестрелни оръжия с терористична цел. 21-годишният младеж е наполовина българин. Баща му е българин, а майка му е виетнамка. Захариев е роден през 1995 година в Ханой. Има българско и австралийско гражданство. След като го остави в ареста, прокуратурата продължава да работи по случая. Предстои родните власти да поискат съдействие и от службите в Австралия, където е пребивавал преди това.